Към един конфликт между ръководството на БСП от една страна и от друга страна Софийската организация на БСП. Иван Таков, който е председател на БСП София, е при нас. Той и общински съветници от БСП на практика помогнаха да се отключи този блокаж на Столична община и да гласуваха за кандидата на ДБ СС ПП. Цветомир Петров, имаме председател на Общинския съвет. Това беше посрещнато анонс от госпожа Нинова. Очакваше се изключване дори, наказание. Какво остана вчера? От новините знаете. Насрочва се пълна процедура, нов избор на ръководството на градската организация и на практика временно отстраняване, може би, на ръководството. Тази война как ще приключи? Между вас и госпожа Нинова няма ли накрая просто да ви изключат? Или пък да не ви изберат сега, като нека да бъдем наясно с едно нещо. Градската организация, аз и председателите на районни съвети войни не водят, особено вътрешно партийни войни. Това трябва да е ясно. А сега, ако влезем в футболната риторика, според мен е вчерашното заседание на Националния съвет, което всъщност нямаше такова заседание, тъй като нямаше кворум. Това съвсем категорично мога да го заявя, но няма да влизаме във вътрешно партийни теми. Според мен БФС можеха само да гледат тяхното ръководство и да си водят записки как се случват нещата. Какво имате предвид? Имам предвид, че без наличието на кворум една минута преди да изтече крайния срок, при който трябваше да се прекрати заседанието, го започнаха без обявяване на кворум, без даване на думата на делегати вътре, но това са вътрешно партийни неща, няма да ги хващам аз никога не ги изнася. Нинова щеше да спори, ако е тук. Разбира се, със сигурност ще спори. Друг е въпросът, какво следва сега? Нека да ви кажа какво следва. Следва саботаж на европейските избори, следва от страна на част от най-тясното ръководство на партията. Тъй като в момента това, което се опитват да направят, е да вкарат цялата градска организация във вътрешно партийни избори, служебно назначаване на председатели на районни съвети и на градско ръководство и по този начин да се обезглави и да се овладее градската организация. А защо да е толкова страшно? Просто отивате на избори, кандидатирате се, печелите ги, ако имате подкрепата на столичните социалисти или не. Това беше другата наистина, която се каза вчера. При предсрочно прекратяване на мандата на председателите, те не могат една година да се кандидатират за тези постове. И това ли е наградата за тези хора, които направиха тази великолепна кампания на местните избори и видяхме какъв е резултата за първи път от 30 години? Реално избрахме кмет. Така казвам, защото за нас затова водим и съдебно дело все още срещу резултата от балотажа. Но дори да кажем, че нещата седат по друг начин, ние останахме на под 1% за първи път от 30 години. И това ли е наградата за тези хора, които толкова време работиха за партията, направиха тази кампания, в момента да бъдат отстранени служебно и на тяхно място да бъдат най-вероятно сложени някакви хора, защо? Които ще са удобни на най-тясното ръководство. Защо се случва това? Действително този резултат в София, да, такъв висок резултат, оспорване на първото място, не е имало и в крайна сметка имаме един конфликт, при който какво прави БСП? Тя отсъства от големия разговор за управление на държавата. Ние се занимаваме с други взаимоотношения при ротацията. БСП отсъства. Защо ви е нужно това? До колко процента искате да се ни е нужно точно? Не ни е нужно. Този въпрос искам да зададете на част от най-тясното ръководство, които са най-агресивни в тази риторика. Има толкова важни теми в момента. Вие казвате сам, отсъства от големия политически разговор. Предстоят европейски избори. Ние ще участваме ли в тези европейски избори или не? Каква е идеята като цяло? Не може да хвърлиш в момента във вътрешно партийни драми и хаос най-голямата си организация в София и да очаква след това добър резултат на европейските избори или на които и да било други, защото не е изключено да има и парламентарни избори. Това според мен е чиста проба саботаж. И то не е само на мен или на ръководителите в градската организация, а на цялата партия. Добре, обаче не сте ли уязвими в това? Казвате, чудесна кампания, направихме много хубав резултат и така. Всичко това сте го направили с усилията си, с идеята вие да прокарвате вашите политики. И в един момент вие гласувате с ГЕРБ, с Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, с най-върлите си опоненти и то заобикаляйки решение на Националния съвет. Извинявайте, искам да видя това решение на Националния съвет.
Няма ли такова решение? Системно се нарушава и устава, и правилника за работа на Националния съвет от хората, които са призвани да го пазат. До една седмица след всяко заседание по правилник, ние трябва да получаваме решенията на Националния съвет. Такова решение не сме получили. Аз съм член на Националния съвет и Националния съвет едно решение взе, което не му и работа, разбира се, защото това е работа на градския съвет, на местната коалиция и на групата. Ние имаме абсолютно надлежно решение и на градския съвет, и на местната коалиция, в което ни дава мандат да направим това, което направихме, да намерим временно решение за решаване на този технически въпрос. Решението, което аз чух с ушите си на Национален съвет, е, че Националният съвет подкрепя решението на Градския съвет да не подписва коалиционни споразумения с ПП, ДБСС и ГЕРБ. Това е решение. Добре, на градския съвет. Спорите по тия процедури, да. Ще разменете. Това не са процедури, това са решения. За хората, които живеят в София и чакат някакво решение, можете ли да кажете, че дори да се, че ще участвате в плаващи мнозинства по въпроси, които трябва да бъдат решени? Пък дали ще гласувате заедно с ПП в една ситуация, в ГЕРБ с друга? Имате ли нагласа да работите или ще занимаваме с процедури? Имаме нагласа да работим и го показахме с досегашните ни гласувания, с искането, с нашето желание да отпушим работата на Общинския съвет. И от тук нататък ще видите и нашата производителност, освен всичко останало с нашите идеи. Дайте ми пример, който и зрителите да разберат, за да не говорим за процедури. Давам ви пример веднага. В момента имаме доклад, който е изключително важен за нас. От 10 години се опитваме комуналните услуги да се върнат обратно в Столична община. Това ще е нещо, по което ще работим в един средносрочен план. Оттам нататък. В момента работиме и днеска най-вероятно ще бъде подписано споразумение с синдикатите за увеличаване на възнагражденията на заетите в сферата на градския транспорт. Това са нашите теми важни за нас, които през цялата кампания сме говорили за тях. Това не е някаква самоцел да имаме председател на някоя комисия. Не, ние сме ангажирани с този процес, както и с здравните работници, както и с културните дейци. Това е една от целите ни. Първо, повишаване на стандарта в общинската администрация и общинската икономика и, разбира се, решаване на маса проблеми в града. И има страшно много неща, които трябва да се свършат в общинското здравоопазване. Там наистина много ще натискаме за повече средства за ремонт на всичките болници. Въпросът е, това вашите идеи ли са или от тук нататък ще бъдете част от едно ново мнозинство? О, не. За каквото говорихме много, покрай гласуването. Много ясно и категорично трябва отново и ще ви кажа на вас. Ние в мнозинства няма да участваме в този общински съвет. Ние имаме нашите тези, имаме нашите приоритети и ние ще се борим за тях и ще търсим подкрепа за тях, независимо от коя група в общински точка съвет. Точка по точка, разбира. Да, защото на вас ви е ясно, че при това положение, след като не можаха да сглобят двете най-големи партии мнозинство, което беше една от идеите, от тук нататък ще трябва да се търси подкрепа. Плаващи според случая. Тема по тема. Благодарим ви. Иван Таков беше това общински съветник и председател на БСП София. Все още председател на БСП София. Благодарим ви. След новините, които ще